За осма поредна година престижният фестивал «Златен грозд» събра ценители на виното от цяла България. Самодейците към читалище Съгласие се е За втора година взимат участие в богатата фолклорна програма на събитието. Много е красиво, много, много са гостопремни хората, ние с много настроение, с много хъст тръгнахме. Там разбира се, се видяхме пак с огражденската четворка, много добри момчета, снимахме се с тях. Беше много красиво, това е фестивал на виното, награждават най-големите вина и много танцови състави и певчески групи има. Съставите към читалище съгласие се завърнаха с грамоти, връчени им от кмета на община Сандански Кирил Котев. Тая година за първи път ни е първата изява и наистина се надявам да не върви на вино и на, на много емоции през тази година. Важни са, защото ние репетираме много, сега очакваме 1 март, разбира се, с нов танц, с нови носи за нашия състав, с нови песни за певческите групи, дечицата също с нови, нови неща ще излезнат. Така че това да излезнеш и на друга сцена, за мен много по-добре. Дава ти настроението, дава ти просто изживения миг. Всичко това за самодеят е много добре. Модейците се подготвят за участието си в Деня на любителското творчество, който традиционно се провежда в началото на месец март в Кюстендил. А програмата им за предстоящата година предвижда изяви в различни фестивали в почти цялата страна.